Здравейте, приятели! Завърших направата на прилепителя и сега искам да ви покажа как се прави. Но първо искам да ви кажа няколко думи за него. Този прилепител е направен по рецепта от системата JDAM. Тази система е разработена от един южнокорейски градинар, който първо бащата я разработва през 90-те години и сега сина я довършва, доразработва. Йонг Санг Чо. Написал е много книги, постоянно прави семинари на тази тема. Вече цял свят е запознат с системата JDAM. И този прилепител е направен по негова рецепта. Няма да се опитвам да произнасям как се казва на корейски, но в превод на български означава хора, които следват природата. Това е евтина, устойчива и научно обоснована система за органично земеделие, която цели да намали разходите на фермерите и на земеделците, да елиминира зависимостта ни от комерциални синтетични торове и препарати за борба с вредителите и да възстанови почвеното здраве и структурата на почвата. Този JDAM прилепител работи, като той намалява повърхностното напрежение на водата и по този начин препаратите, с които пръскаме домашно направени препарати, прилепват към растенията. И ако пръскаме с някакъв тор, той много лесно прониква и подхранва растението, което е главната му цел. Но също така сам по себе си този прилепител е инсектицид, защото той разтваря восъчната обвивка на мекотелите, като се започне от листни въшки, белокрилки, се стигне до гасеници, даже някои гасеници. И също така раздразва дихателните им пътища и те не могат да дишат и умират. Той излиза много евтин, като си го направите вкъщи. Много лесно се прави и сега ще ви покажа как. Нека започваме. За направата на контактното веро ще са ни нужни няколко продукти. Първото е дистилирана вода. Дистилираната вода е много важна. Никога не трябва да го правите с чешмяна вода, защото ще ви стане мътен продукта, защото в нея все пак има някакви частички и така нататък. Калиева основа. Калиевата основа се използва за направата на течни сапуни, докато натриевата, мисля, че натриева беше за твърдия сапун. Ако е възможно, гледайте чистотата и да е колкото може по-голяма. Минимално 90% чистота да е. На тази пише минимум 85%. Аз я ме ползвала и преди, върши работа. И аз съм избрала за това веро да ползвам рапично масло. Ако вие ще го ползвате за козметични продукти, можете да го замените едно към едно с зехтин. Ако ползвате зехтин, си се получава чист кастилски сапун, който е много скъп. Но рапишното олио е по-добър прилепител, затова ще ползвам него. За направата на верото е много важно да спазваме мерките в рецептата. Затова аз имам тук мерничка и съдове, с които ще измервам. И съм си подготвила тази кофа, в която ще бъркам материалите с винтоверт. И мерките за сигурност също са много важни, затова го правя това на ден, в който мога да ползвам дълъг ръкав и дълги крачоли, да не е много горещо. Аз ползвам ръкавици, предпазни очила и също така препоръчвам да се направи това навън, но ако не ви е възможно, може да го направите и вътре и да ползвате маска. Аз ще ползвам маска за всеки случай. Подготвила съм си бъркалка за винтовера и също така съм направила една дупка в капака на кофата, за да може да ме предпазва от пръскане. Знаете колко много пръска, когато се бърка. И за най-сигурно ще действам така. Кофата е перфектно чиста. Вчера си я изпросих от един магазин, защото те ги ползват там от сирането и имат много, направо ги изхвърлят. И така, пристъпваме към мерките. Винаги, когато се смесват течно с основи или киселини, се слага течността първо. Защото ако сложите първо основата,
и след това добавите вода, може да се получи много бурна реакция. 120 мл. Дестилирана вода пише. Това за точно 120 мл. И 160 грама калиева основа. Точно 160 грама. И сега добавим калиевата основа към водата. Много бавно и така настрани от себе си. В момента ври. И сигурно вече кофата е много гореща. О, гореща, да. И оставя малко да се разтвори. Сега основата ни се е разтворила вече. Ето я. Чиста е. И можем да добавим олиото. Добавяме го лекичко така. И сега започваме да разбиваме. След около 10 минути бъркаме. Все още не залепва по бъркалката. Ето какво се получи след около 30 минути бъркане. Това трябваше да се получи след около 10 минути, но на мен ми отне малко повече време. Сигурно защото ми е слаба батерията. И сега го оставяме да стои така 2-3 дена. Ето как изглежда верото след около 48 часа. Малко е по-твърдо от вчера. Ще го оставя още 24 часа. Две седмици по-късно, моя течен кастилски сапун няма кой знае каква промяна. Затова ще направя тест за прозрачност. Взимам малко с една лъжичка и го слагам в една чашка. И доливам деионизирана вода. Не можах да намеря дистилирана, затова ползвам деионизирана. Правя този тест. Ето какво се получи от нашия тест за прозрачност. Явно не е много възполучлив теста. Така че аз се допитах до изкуствен интелект, ChatGPT. И той ми прекалкулира рецептата и се оказа, че тъй като содата, която аз съм използвала е 85% чистота, а рецепта, която съм ползвала за 90% чистота, и затова ChatGPT ми каза да разтворя 9,4 грама от калиевата основа в 10 мл от чистата вода и да добавя към тази смес с олиото. И ще видим какво ще се получи. Сипвам вътре содата. И пак започвам да бъркам. Сега ефекта се вижда веднага. Вижте как вече започна да се сгъстява и да побелява. Сега около 2 дена след като сложих допълнителната сода и сега пак ще направя един тест за прозрачност. Ето какво се получи с теста ни за прозрачност. Верото е напълно прозрачно, така че можем да сипваме водата. Ето как изглежда кастилския сапун или прилепителя до момента. И сега вече е време да добавим деионизираната вода. И сега слагаме на това количество точно 4 литра от тази вода.
И сега започваме да го разбъркваме, за да се разтвори. Не бих ви препоръчал да го разбъркате с дрелката, защото ще стане много пяна отгоре. Затова оставете го с времето, той ще се разтвори. Просто го разбърквайте от време на време. Когато минете покрай него, е така, го разбърквайте. Ето как изглежда прилепителя на другия ден. Почти се е разтворило. Има все още някои бучки, но ще се разтворят и те. Продължавам да разбърквам от време на време, когато се сети. Ето как изглежда прилепителя 2 дена след като сложих вътре водата. Вече се е разтворил изцяло. И е перфектно прозрачен, както би трябвало да бъде. Значи малката корекция, която направих, подейства и сега вече сапуна е готов за ползване. И е готово да се сипва в бутилката. И сипвам го в бутилката, в която беше водата. Идеално. Както си казва рецептата, за 5 литра, точно 5 литра излязах. И ето го, нашия прилепител е готов. 5 литра, перфектно прозрачен, чист кастилски сапун или J-Dam прилепител, както се води. И аз ще го ползвам за всичко в градината, може да го ползвам и за някои козметични цели. Не съм сигурна все още, но в градината със сигурност ще го ползвам при всяко пръскане. И това, надявам се видеото ми ви е харесало. Ако ви е харесало, моля, харесайте, абонирайте се, коментирайте, това всичко много помага на канала ми и ще има много полезни видеа в бъдеще и така. До нови срещи! Чао!